Тук победа и мнението ви за матча. Мисля, че изцяло контролирахме и матча, и играта. Искам да похваля съперника, който за мен беше на върха на възможности, даже ги наскачва в определени периоди. Сравнявам с това, което ви гледах първите два матча. Но аз знаех, че ще бъде така. Искам да ги поздравя, мисля, че стана един динамичен матч. Видя се сега, че в доста от ситуации имаме много неща, които трябва да работим. Да бъдем по-освободени, да не позволяваме напрежението да вземем връх, защото тези футболисти съм убеден, че могат да играят много по-добре, с много по-бързи комбинации, с много по-точност, да бъдат по-отдадени на отбора, там ще бъда безкомпромисен. За мен е звездата отбора. Всеки един футболист трябва да подчинява собствените качества в името на отбора. Всеки един. Запазихме някой гол за дербито на Тракия. Днес две попадения, две греди и недадена дуспа. Не запазваме нищо. Искаме да... То е ясно, бюро излиза във всеки един матч с мисълта единствено само да доминира и да играе футбол и да побеждава. Този матч също, който днес изиграхме, този, който предстои с особен заряд за публиката, за хората. Много е важно да останем с горещо сърце, но с сладен ум. Да знаем, да анализираме много добре Ботев, защото Ботев е доста стойностен отбор и няма смисъл да му правя реклама. Всички знаем за какъв отбор става въпрос. След матча с Лудогорец казахте, че предстоят много важни три матча. Първия вече мина. Какво още искате да виждате в останалите два? По-добра игра и победи. Колко близо е вървят до постоянството в своето представяне и след днешната среща, която видяхме? Това е думата, която е най-важна за тази вечер. Ако искаме да направим отбор, който наистина да радва града, да напълним стадиона, ни трябва постоянство и надграждане. Постоянство и надграждане. Това е основата, аз го казах предния матч. Това е основата, от тук нататък нямаме право да се позволим лъкатушене, защото се превръщаме в един отбор като Асансьор. Благодарим.